Това е двустаен апартамент в чисто нова сграда, луксозно завършен. Това е спалнята, гардероб, осветителни тела, пердета. Баня с тоалетна са заедно, с всичко необходимо, включително фаянс, бойлер, санитария. Това е входната врата. Коридор е луксозно завършен с тази мазилка, която е много красива, скъпа. Това е дневната с кухненската част. Голяма кухня с всичко необходимо. Вграден хладилник, фурна с котлони, ширм, нова пералня. Така и това е от другата посока стаята.